Здравей, как се казваш? Моето име е Димитър Лазаров, на 12 години съм, уча в 6-ти клас, 6-ти В. Класен ръководител е Евгений Димитров и уча в немска паралелка. Чудесно. В кой град си? Всички, които не те познават. Ами, Кой град живее? живея в София. Чудесно. Кой е любимият ти спорт? Моят любим спорт е футбол. Добре, какво ти харесва в този спорт? Ами, футболът е много отборна игра и много ми харесва това, че работим в екип, в това, че трябва да се мисли, в това, че трябва да играеш бързо. Случвало ли ти се да намериш нов приятел чрез футбол? Може би 1/4 от приятелите ми са намерени по начина, са намерени заради това, че играем футбол, заради това, че играем с тях футбол. Чудесно. Виждате ли си в свободното време, освен на Ами да, много терена? хората, с които играя в футбол, тук в училище, те са ми съученици от това училище, други се преместиха, тъй като държаха матури в 7-ми клас, но все още сме приятели и си говорим. Правите ли други неща заедно, освен да спортувате? Излизаме, говорим си, играем онлайн и Чудесно. така. В вашия отбор вероятно има деца с различни способности. Някои се справят отлично, други не се справят чак толкова добре. Как се чувстваш, когато играеш с такива деца, които се затрудняват? Аз опитвам на тези, които са по-слаби от другите, да опитвам се да давам моите насоки, моята помощ, да се опитам да им дам, но обаче не винаги те могат да го приемат като помощ, може обаче да го приемат като критика, като нещо, с което им се карам, но обаче не винаги е така. Понякога, когато им повиша повече тон, може би наистина звуча така, но не го правя с тази цел да им се карам, а го правя с цел да им помогна. Чудесно. Можеш ли да си спомниш някое вълнуващо събитие по време на спорт? Имаше един момент, в който играхме футбол с наши приятели. Един от нашите приятели взе чеби от центъра и успя да вкара на най-добрия вратар от нас, право в горния ъгъл. И в този момент се почувствах много жив, много приятно ми стана. Чудесно. Можеш ли да кажеш, има ли някакви нови умения, които ти си усвоил чрез спорта? Какво е развил спорта в теб? Комуникацията, тъй като във футбола много трябва да си комуникирате, много трябва да играете в отбор, да си говорите и главно това. Какво според теб означава да си добър съотборник? Да си добър съотборник означава да помагаш на тези, които са по-слаби от теб, да им даваш насоки, да приемаш загубата, но и да приемеш по такъв начин, че да не се повтаря, да ставаш все още по-добър и твой отбор заедно с него и такива неща. Добре. Можеш ли да разкажеш някои запомнящи се постижения на твоя отбор, от които си изпитал гордост, така, от хубавата работа? Имаше веднъж, когато завършат наравно при редовното време и допълнителното време, играят дуспи. И на тези дуспи много рядко се случват при нас и нашия отбор беше победил и всички крещяха и викаха. И аз се почувствах доста горд с отбора си, заради това, че те просто наистина го изиграха много добре. Чудесно. Според теб спортът помага ли за приятелството, за сприятеляване между хората? Да, помага с приятеляването, но обаче зависи от човека. Ако човека е такъв много своенравен, не винаги може да се сприятели толкова добре, колкото един човек, който се запознава много добре, има добри комуникативни умения и успява да проведе добър и приятен разговор с другия, който не познава. Добре, благодаря ти. Какво би препоръчал на твой приятел, който не спортува? Какво би му казал, за да дойде да спортува с вас?
Това зависи от човека, защото ако човек не иска да спортува, то си е за него и това си е неговото мнение, че той не иска да спортува, но обаче ако наистина трябва да го накарам да дойде, ще му кажа, че това е един много приятен спорт, че ще си създаде много приятелства, ще изпита много емоции, ще се гордее със себе си, с отбора си. Ще стане ли по-силен, по-здрав? Да, ще стане и по-силен и по-здрав. Ще се почувства много по-добре отпреди. Добре, благодаря ти. Какво би направил ти, за да стане спортът още по-приятен и удовлетворяващ от сега? Когато има спор между съотборниците, те започват да си викат, да си крещят, да се обвиняват заради това, че някой е пропуснал някое чисто положение или такива неща. Просто можем да се обърнем към съотборниците си не с критика и спор, а с съвет, който да го приемат по добър начин, не като критика, като съвет. Да, добре, благодаря ти. Би ли препоръчал спорта на деца, които нямат такива възможности за големи спортисти? По-трудничко има по някакви причини или пък имат увреждания някакви? Не винаги. Това, че имаш някакви увреждания или просто си по-слаб от другите или просто нямаш тези възможности, не означава, че не можеш да станеш най-добрия или един от най-добрите. Просто ти трябва дисциплина и много труд да се трудиш за това. И има много добри футболисти, които са с такива увреждания, но и идват от много бедни семейства, но успяват и отиват на върха. Добре. Помага ли и как помага работата в екип на отбора? Работата в екип е едно от най-важните неща в спорта, защото когато си комуникирате, трябва да започнете да мислите заедно, да си комуникирате, да можете да изградите комуникацията и да се справите още по-добре на терена, защото комуникацията ти помага много с това да преодолееш нещо на терена. Чудесно. Как мислиш, спортът промени ли нещо от теб? Какво забелязваш? Спорта ме промени така областно казано, защото ме промени като човек. Може би преди бях по-такъв тих, по-спокоен и сега съм малко по-отворен, по-разчупен съм от преди и мисля, че това е все подобрение от добрата, не към лошата страна. Добре, много ти благодаря за страхотното интервю. Желая ти успехи в спорта и да не се отказваш. Благодаря.